ярда днес те първо ще научим. Сега възможност за Ботев Враца рано-рано в срещата. Домакините с нелоши. Те са били тежко успеят да ги полузатворят по възможно най-добрия начин. Тук има вдигнат флаг за засада. Още веднъж... Руслав Маринов, добри действия. Сега Дориан Бабунски. Спасяване на Васил Симеонов. 20 минути. Домакините. Бабунски стигна пръв до топката. След това проблем. Тук удара на Бабунски. Встрани от вратата. Разгадано отбранител на Ботев Враца. Сега много важна намеса на Костадин Ничев. Александър Георгиев, добро първо докосване. След това и при втория финт се справи с Валери Христов. Сега. Топката мина до Жужиньо. До Жужиньо покрай вратата. Руменов. У пространство получи достатъчно в Жужиньо. Удар на Жужиньо, получи се рикошет. Спас Дерев, може ли това да е мига на Арда? Не, защото Красимир Костов спасява вратата си. От картон. Трима от четиримата защитници в схемата на Николай Киров. Вече с официални предупреждения.